Здравейте, сега ще ви представя един от най-мощните модели на Ecotec. Това е Renegade Plus. Renegade Plus разполага с изключително мощен говорител от 130 децибела, изключително лесно за употреба дистанционно и също така в него той съдържа 30 звука, които, както казахме, са програмируеми, но за да сложите нови звуци трябва да изтриете старите, които са били в паметта на Ecotec. Може да добавите допълнително и въртяща се примамка, също така и допълнителен говорител по ваше желание. Както виждате, може да го поставите и на трипод, ако искате. Включва 2 години гаранция. Сега ще ви направя кратка демонстрация на силата на звука на Renegade. От ловни стоки ви пожелаваме наслука!